Здравейте отново на всички, вие сте с Apex Auto, вашият надежден източник за оригинални масла и авточасти. В това клипче ще ви покажем нещо интересно, а именно как може да видите последните 5 цифри от VIN номера или от номера на шасито на BMW-то от скритото меню. Как става това? Вече сме ви показали доста функции на скритото меню, като това как да видите температурата в реално време, напрежението на акумулатора и така нататък. Тези видеа може да видите в нашия канал. Конкретно в случая натискаме копчето, което е вляво от километража, и го задържаме докато не се появи тест. След това отиваме на тест номер 19 и оттам на тест номер 1.0 и съответно от лявата страна, ето тук отдолу, ще видите последните 5 цифри от номера на шасито на вашето BMW. Това беше видеото за скритото меню и как през него да видите номера на шасито на BMW-то. Както казахме, за още видеа от скритото меню може да прегледате нашия канал. Ако имате нужда от оригинални масла и авточасти, можете да се свържете с нас. Ако още не сте се абонирали за канала, може да го направите още сега, за да не пропускате новите интересни видеа. Благодарим за вниманието. Приятен ден!